Здравейте, беше в следващия епизод от Minecraft Pocket Edition оцеляване с Николай, който се логна в Xbox и сега се пише Sniper Web 1493. И когато влезе няма неща и не сме на минус, но просто загубихме малко неща и така. Както знаете, миналия епизод се борихме с многото зомбита. Наистина многото зомбита. Намерихме свещено нещо. От свещено нещо. Да спим! Спална. И обаче на миналия епизод нямаше коментари, които да казват как да спалнера и аз реших да го направим на модерния спалнер, който се създава да намерим. Бик рипареното. Ще го избег. Има. Спим! Спим! Да, спим! Не може има монстър. А! Стига, стига. Абе! Още много. Направих колбок, май. Умре ли? Да. Почна да влади. Идвам. Да, трябва да спиш. Влади. Направих два колбока. Сейчас оставя. Въглищата, храната ми. Спиваме бързо. Бързо, докато можем. Аз съм златни брони. Да. О, е! Нали го взел зомбитата? О, е! С моята каска няма. Имаме още една. Али. За този епизод смятам да правим спалнера, въпреки че няма много неща. Ще правим спалнера. Така ще бъде неща. Нищо. Ами да. Крипъри, зомбита, крави. Добре, да помогнеш. Няма да помагаш. Ей сега. Нещо, което трябва да направим е да раздалечим 4 блока на там, 4 блока на там, 4 блока на там и 4 блока на там, защото това е максималния където може да се спалнат чудовища. А тук нагоре е 3, трябва също така и надолу да има 3. И ние ще се върнем след като с Николай се успеем, ще го направим. И така трябва да се получи ето това, след като сте готови. И след това Оник и им събери дърво. Окей. Съберем дърво. Съберем дърво. Добре. И след това правите така. Слагате тук вода. И стигате нали до тук. И после трябва да изкопайте 22 блока нагоре. И след като аз ги изкупя, ще се върна. И така отново сме тук. Вече спалнера е завършен изцяло. Само да ви покажа как действа. Значи, пускате нали тук така вода отстрани, както го правите, да може като се спални някъде, където иде, и водата просто го дърпа и трябва да отиде някъде. И понеже те постоянно подскачат, зомбите така постоянно подскачат, тук се спират на те, ще се движат. Видите как да го направим. О, тук е доста лошо. Не трябва да се спират. Е така, понеже е безкрайно също. Да, е така. И за как се разделим крайче от
От всички. Само да питам. Да, Ще ги избим всички. сигурно. Не. Само всички. Чай се, що е? Не. Чай се човека да го направим това. Да ги измислим. Ничего се това как да го направя. Може би така? Така. Знаете, ако не са обещи? Просетата. Добре. И те постоянно тя така нагоре, не? Защото постоянно скачат. И отиват нагоре, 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 нагоре. 22 блока. И след това биват пак бутани от водата и падат тук още 22 блока надолу, което ги остава на един хит и с ръка. И ние просто ще минаваме, отиваме и убираме експита, убиваме всички зомбита И вземе броните. и всичко. И те брони няма са много хубави. Златни брони. Енчантът и брони. Брони като брони. Добре, пускай също да взема някакво брони. Спрямо съм ги, бе. Давай, защото това го снимаме един ден след като направихме това и яхме в един друг мап. Да. И трябваше да спрем човек. Още е по-зле. Едно друго. И сега трябва обаче по-гадната част. Къде се биете? Сега ще ти покажа. Спомнаха ли се? Не. Да. Стоп. Чакай още, бе. Че се кача. Само тя цена остана. Да, вярно, трябва да щупя там път. Щупи се. Щупи там отгоре, торче отгоре тебе. Кликни и щупи. Ето. В смисъл, аз ще го чупя. Пълнотомниците са отчетни там, али бери, да ги да затворя. Аз ще покажа. Чао, зомбита. Излизам навънка. Да, излиза навънка. Ще я напълня кофти. Така. Сега да ви покажа къде точно ще падат и да не да падат, защото да сме достатъчно близо. Или един ще разсети, докато се спалват. Факта са се спалнаха, ли? Ела. Ладно. Долу. Да, искам долу. Я ми водиш. Да, точно. Да, ще мисля. Че да остане. Вие взима зомбите. Тук се спават. Чакай, аз не бях! Го затворя! Не бях го затворил там! Излизай! Не, споко. Две бяха. Добре, затвори го бързо. Аз ти ще виждам. Чакай да си се точно. Мисля, че разбрах. Сложи ли? Не, сега ще. Чакай малко само да взема слабо, бе. Затвори го. Друг път препродай малко. Ама забравих. Добре, ще бяха на един хит. Да пиша на един хит с ръка. Чакай ще остана само много точно. Колко имаш? 3. Ще стигнат. Да имам да осветя и да покажа на хората. Хост. Как става. Тук е един торч. Тук е един торч. Пъйса. Сега да разширим настрани. Разширяй. Сори. Браво, бе. Разширяй, пока ще пия зомби, да се падат. Чакай на една страна да ги ударя едно да видя. Да видя как действа. Падна ли? Чакай. Чувам поне. Аз не виждам. И сега тук, ако искате да разширявайте си дупката където падат, да може няма кирка.
Ти кефи имаш? Не. Аз трябва да двете си. 50. Чум ги. Идват. Чакайте. Чакайте. Ето. Няма умник! Ето на един хица. Добре. Тапак. Значи, добре. Обига, моко! Чакай. Не, чупете долното блокче. Ай, чупа се с ръка. Да, с ръка. Добре. Защото си тъпна буташ. Сори. Както видях, аз го ударих с камък и то умря. С един да беше. О, вече е нощ. Отивам да си гледам. Страната. Не, отрони се. Както и да е. Аз ще малко афака на това. Браво, бе! Къде спавам? Браво, О, бе! вече съм до живот. Браво! Ура! Браво! Ой, си вземи нещата. Къде да направи дупките? Не знам. Ето тук. Ти вземеш работа. Къде? О, е там. Той ти взема работа, тя да хапне малко. Има доста рефакта. Их! Колко много ябълки! Абе, ти вземи си нещата, ела да спим. Абе, пиш, къде? Той кон да го убил ли? Не. Ей, коньо! Коньо не ми маха опашка. Коня, погледни ме. Погледни ме право в очите. Погледни ме в очите. А така гледаме. Коньо, не ме гледай с нос. Коньо! Не ми бягай. Погледни ме в очите. Не го удри, бе! Погледни ме в... Абе, малумник, той ме що убил, бе? Абе, малумник. Зомби, аз отива. Има нов апдейт Гейса. на новия апдейт. Бам! Има ново Искаш нещо. много бам! Който новото нещо е драпело. Не. Е, така. Когато отвориш честа... сега го няма. What? Ти за това ли нямаш неща пак, бе? Защото си на новия апдейт. Дай ми да спиш. На другия ми сяд го... Не знае, че не знам да... Дай ми нещата. Тебе всичко е там. Дай ми нещата. Добре, лягай да спиш по-бързо, аз ще ги дам от ради. Лягай! Значи, Лягай, че има зомби, бе! то този има зомби. Погледни ме. Как беше само на един удар? И умря. Като куче. Ти нямаш брони. Ато! О, Привет. такива. Свинско. Ти си смешно. Овско. Овско. Честна права кирка. Лайде ти оставя нещата. Аз не съм ти взел нищо. Не взел съм ти ето. Добре, аз имам от човек. О, чекай, той горния чеш е за храна, нали? Да, в този горния чеш държим всичката храна. Да. Защото има доста. Ран. И развареното месо е храна. Да. Чули? Да. Стига! Чули! Да. Иска да отворя печката. Искал си. Иска да отворя честа. Не! Иска да отворя честа. На един удар съм. Той ми, и аз. Ай, ти. Тук ще имаме изпечена храна. Искам изпечена храна. И скоро ще направим чикен кукер. Също на такова на калнера, но още нямаме яйца. Искате храна, бе. Горния чест.
Нямам дърво. Такъв няма живот. Да, ето ти една кирка. Не спека една кирка, една полшанка за instant health. Дай. Ето. Не, чакай, ще спи. Аре! Иска да тия. Ще спя! Както е сърба! Иска да тия. Ти не ти е сърба! Еми, шанс. Съжалявам. Да убия да отиш. Няма. Той пък не. Няма да косаш. Чай, аз ще имам Къде мотика. ми бутиката? Аз така викам, че имам мотика. Чай, аз ще направя ето като и това. Давай я. Нали ето като и ще е? Давай я. Ето като и ще е това. Аз съм вече съм направил. Тъй. Давай я. Къде? Давай я. Кажи къде. Дай я. Кажи къде. Изгуби се. Къде си го направил? А, тук ли? Да. Около това ли бе? Да. Какво си засел ти? Аз засел моркови. Ей, ти ми се... Мотикаро Къде ето. ми си да? Мотикаро, заповядай. Къде ми си Мотиката. да? Нямам си. Имам 5 сида. Айде. Ето мотикарио. Там е мотикар. Как викаш ти? Абе. Нищо ми се направиш тук. Да, ти На- искаш да отвориш чиста, пък ма биш. На отворенчичка нещо ми се направиш тук. Чичкава. Ей, Сашка Васева. Се чиста Сашка Васева. Така, малко по-лигав епизод. Не гавим се. Но трябва да има и такива епизоди, нали? Ще има и сериозни епизоди, ще има и такива лигави епизоди. Така че пригответе се за нашите лиготи на Макс. Къде се спирал? Вчера. Не вярвам. Шита шибна! Това е невъзможно. Ако чувате някакви трясъци, не знам откъде са. Не, то стига от мен е блъска. Да, тук имам един Веско до нас, който блъска. Да, аз съм младен и снимам клип точно до мене. И ще казва Веско. Тон. Той има две имена, зависи кой го търси. Веско. Само ти измисли. Веско! Какъв Веско е? Само ти измисли. Феско не Веско, Феско не Веско, Само Феско не Веско, Феско не Веско, Феско не... Отивам да убия малко кравки. Аз даже не съм докато зомби ще умра. Чакай, не. Не докосвам, още не съм показал на камера. Как става тия работи? Опа, падна вътре. Права е мамик. Бегай. Чакай. И всичко уби, нали? Не бе! Аз Бягай. ти бягай. Добре, ако обичаш. Служи. Ето, така си беше. Добре. Чао. Да направя още. Това че да спална. Да се наспалнат малко зомбите. Само те ги спрем. Толкова някога трябва. Колко ще се задвижат. И ако чакате тук... Чънковете, да. Трябва да спрем чънковете. Голямо и точно. И просто ако не ви става, си увеличете чънковете и то ще се зарежда. Ама ако ще прекалено далече пък и даже като си с увеличени чънкове пак не ви зарежда, вече не знам. Имате проблем. Трябва да сте много близо. Защото иначе няма да могат да се спалват зомбита. Що умря? До 30 беше. Где са? О, проблем. То що надолу, бе? Пази се. Що падна отстрани, бе? Аз го дах. Пази се. Добре.
Ето, това беше на един хит. Погледни ме в очите. Вау, много яко, нали? Хит даже. Тя има поиска. Много шика, ако ще кажеш. Тук може да минава, не. Сами трябва да тронь бягат. Направи един път трениране това. Да, така. Точно. Този тронь. О, това да. Unbreaking. Unbreaking. Това е много добре. Що тук е? Добре. Чакай, не го убей. Вижте сега. С ръка. На 2 хита беше той. Защото явно нещо мастро. Нещо се е пъзна. Най-добре ще да направим направо 3 пъти. Да, Второй път. работа. Започна. Добре. И с стълби. Стане една голяма допка. Някой жълт има по-малко жълт скок в другите. И две се ударят, как умре. Следвайте. Май трябва да дигнем още. Май да дигнем то път вече виж. Ей, Май трябва да дигнем още. поред. О, ти са за мене. За мене са. Дай ми го. Всичко взех. Чакай, така. Аре бе. Аз нищо нямам, ти. Имаш! Допри малко би с златни брони. Вземе. Аз не бега по-хубаво. На ти ги. Ето ти ги. Колко ми покаш направя? Projected Protector. О, супер, те по-хлопишните. Projected Protector 5 или 4. Projectile Protection. Да. Ти говори. Като те гърмят крипърците, ти взема по-малко живот. 5 или 4, супер. Искаш ли моята? Не искам такова. Аз ще направя Iron брони. Ще направя Iron брони. Тъй като искаш да ги фармя тук ти. Аз някъде взема. Добре. Къде имам ледър бутушки? Това ще бъде краят на клипа, малко по-дълъг клип. Трябва да намерим. Разбрахте как става да си направите спаунър. Чао и се видим в следващия клип. Ние малко тук ще пофармим. Така, чао.